Освен това, си поиграх да направя някои малки такива яки неща в канала. Като например, като изпратите съобщение, то се прочита на глас. Добавил съм 2-3 игри, които може да играем като понапреднем с другите неща. От типа на търсенето на думи в буквите и така нататък. Една игра с рисуване. Да, това е нещо, което направих. Направих да мога да рисувам в стрима от таблета си, което може да ни позволи да правим интересни работи. Добре, да направим ли на 2 вратки на рисуване или ти стана късно? Добре, Избери си ти човек, който да рисуваме. Добре, и аз ще го разказвам, така ли? И ти ще ми го разказваш, а аз ще рисувам. Как го правихме? Аз гледам ли му картина или трябва да Да, си го ти гледаш представим? картинка и ми казваш Окей. по-нагоре, по-надолу, една линия завиваш и така. Добре, избрах си. Добре, избрал съм си сега. Как го направя? Ще го служа тук до екрана ми, да не чуш котката, която се нещава на липсата на внимание. Така. С кой цвят да рисувам? С тъмно синьо. Това е окей ли или по-тъмно? Аз че малко ме е трудно да се ориентирам. Малко по-тъмно и по-към между тъмно и зелено малко. Между малко по-тъмно от синьо от това, ама към зеленото. Добре, това Така. е идеално. Идеално е това. Аз какво направя да ти разказвам? Нямам право да ти казвам какво да направиш, просто трябва да те ориентирам по посоките, разположението, на къде се движиш, колко Кажеш да ми е в жестимо. горния ляв ъгъл, правиш една Добре. дъга, такива работи. Значи, горе-долу намери средата на страницата Добре. и отиди, нали, може би 5% в дясно и 5, 1% надолу, в смисъл просто така леко, нали, от средата да се дръпнеш. И почни да се движиш надолу и надясно, като повече надясно, отколкото надолу, така че като стигнеш края на листа да си на 10% от дъното. Мога да продължиш да ти останат, нали, половин пръст до края на страницата в тази посока. И като ти остане, нали, много близо, като си много близо до края на страницата, така леко го заобляш и тръгваш надолу. И приключваш на... Да, ето така и го приключваш надолу. Много малко надясно. Да, и така става. Горе така. Okay. И Чакай, сега... мога по-добре. Не, I fucked it. не, какво да прави? Where is it? Да, така е reliable. Така, сега отиваш, нали, както, нали, защото ти беше тръгнал от средата, ама не тръгнал от средата ми се измести, нали, дам 10% надясно. И сега правиш огледално на това спрямо средата, като оставяш тия 10% и общо искам да имам 20% средата между двете. Точно така, така е супер. Така, сега от там където започна на всяка една от линейките, да сложи мишката там. Добре. И искам да тръгнеш надолу и на... Значи, къде ти мишката, че не я виждам, само извиня, я размърсвам. Да, това. Ама върни малко. Мисля да не надолу, само ми надолу и надясно. Така че да спреш точно по средата. Да, така е окей, може би. Да, и сега го свързи обратно нагоре на другото. Да. Сега, върни се пак там, където започна. Да. От там, където, нали, вече има две линии, едната отива наляво, другата надясно, нали? Прямо там от лявото начало все едно. Там, където започна и тръгни надолу и леко наляво, само че права линия и повече надолу, отколкото наляво, спрямо тия други. Точно така, много добре. Още. Спри. Много отиде. Върни, примерно, една трета от това. Извиня. Още малко. Добре. И сега го свържи, ама не с дъното на тая. Нали, както имаш това в средата едно такова, което е надолу в длъбнато. Да. Има минимум. Да. Свържи го обаче не с минимума, ами с 66% от него. В смисъл, все едно. Точно така, супер, да. И сега от другата страна го направи същото. Добре. Сега искам да визуализираш
Нали, както имаш една дъга, която в Чакай, момента... само да ти покажа в момента Да, какво си представям, че е. кажи. Мисля, че в тази посока се движим. Това му е яката на Rizda. Точно Не така, може и да да. бъркам. Нали, някакво, нали, ще стигнем до там, но може би главата, нали, не е перфектна, но останалото беше окей. Добре. Така, сега искам, както имаш, нали, говорихме тук за тази дъга, която отива надолу, и сега сме оградили една по-малка дъга, която е в средата, нали, която е... Да. Да. Искам да направиш, като да й направиш нейно копие, която обаче да свързва двете линии, които върват отгоре. Точно така, да, точно такова нещо, само че искам това да е на средата на триъгълниците, които са, нали, т.е. да е дигнато по-нагоре, нали, съответно, и да... Чай, че прекалих с андутата. Така окей ли? Да, да, горе. Беше по-красиво преди. Така, да, добре. И сега в средата на това нещо, което тук ще го направи, реално продължаваш... Може би е много дебело това вече, извиняй. И идеята на по-скоро на това, сега като се заглеждам повече, ще го направиш по този начин, само че няма да го правиш изцяло с средата свързано, ами в средата ще имаш едни 10-15% дупка между двете и оттам ще направиш две успоредни линии надолу. Нещо андуто ти е малко агресивно. Чакай сега, какво казахме? Ами Няма тази да дъга го свързвам. няма да я правиш цяла дъга, ами ще я започнеш и точно преди да стигнеш на средата, ще направиш просто права линия отвесно надолу. Точно преди да стигнеш средата ще направиш точно така и от другата страна ще го направиш по същия начин. Да, супер. И тук мога да штриховаш с зеленичко, примерно такова или нещо в смисъл. Кое това е? Додолу ли трябва да ги продължа? Да, тя реално картинката приключва тук. Да. Чай, че не запазих цвета. Така. Сега искам да вземеш зелено. Да. И искам от... Значи най-първата линия, която направих дясно, ако си я спомниш, най-първата. Да. Между нея и този триъгълник, който се образувал, нали, който е, нали, точно до нея, да вземеш, може би, един пръст разстояние и да направиш една успоредна зелена линия, която е на хипотенузата на този триъгълник успоредна, но да е, нали, 1/3 от нейната дължина. Много далеч почна обаче. Трябва да е доста по-близо и да почва от самата линия, която е доста по-близо. Да, така е добре, и да е 1/3 от дължината, може би. Може да е малко по... Но така е добре, също така е добре. Да правя ли андуп? Правя андуп. Да, за много беше дълго. Да, стига, да, така. И сега, представи си, че от там, как на това ниво, където приключва тази зелена линия, почваш от хипотенузата и тръгваш надясно, така че може би на средата на пътя, като стигнеш до линията, която беше най-първата линия, която направи, да си я достигнат да се пресекат. Ама няма пресичане, наистина. В смисъл, спри на един пръст от нея. Да, така е добре. Да, така е супер. И сега почни надолу и много леко наляво и додолу я дай. И сега значи, представи си как там, откъдето току-що започна. Точно така, супер става така. И сега си представи
Там откъдето почна от средата на хипотенузата на този триъгълник, вдясно ако гледаме, нали? Представи си, че от тази линия тръгваш надолу, успоредно на тази последната дълга линия, която направи надолу, само че тя не минава през този триъгълник. Тоест, линията ще мине под триъгълник и няма да се вижда известно време. Да, ама не от тук, а от под средата на хипотенузата. И нали след едно триъгълника е скрил началото на тази линия, така става, да. Супер е така, супер е, да. И ако можеш, нали, да го апроксимейтнеш и от другата страна, така супер. Супер, да. Добре, добре. Сега тия двата триъгълника, които са в началото, които ги направим. Чакай, имам предположение. Дай да видим. Има един много лесен начин, по който мога да го изразиш това. Да, fuck yeah. Да. Бате, много добре. Успях само по това. Да. Дрехта да го позная. Отлично обяснение. Много исках да не е по устата, защото ако почнем, защото нали аз буквално мога само да тръгна да репресвам устата и веднага ще сетиш, но много исках да е иконик костюма му на Еволът. О, найс. И ще ти покажа картинката да видиш по която е рисувахме. Да. Ама това не му е костюма, това му е ризата. Да, разбрах. Аз си представях шлифера. Ама всъщност не е шлифера, ами е другото. Нищо де, цветовете бяха ключови. Защото като видях снимките, веднага ми направи много впечатление за... Иначе лицето е 10 от 10, мисля, че... Не успях да позная лицето точно. Точно как се глежда. Добре, искаш ли ти да рисуваш сега? Да. Може да прочетеш какво пишеш тук. Сашко ще ми показва картинка или картинки. Супер fucking impressive, наистина успях да го прочетеш толкова бързо. Crazy. Въпросът е дали покажа на стрима или да не показвам, няма да показвам. Покажи да вземеш фана, аз няма го гледам, няма да читам. Не, по-интересно е стрима, като не знае също за кое да рече. Така. Добре. И формата на страницата първо, защото предполагам, че е много широко. Портрети. Портрет, можеш да го центрираш, че ми е под чата и камерата? Не знам Така центрира ли си? Да, идеално. Сега... В горната е една трета. Ще се трябва да знам. Да, бро, какво слушай? Ето Paint е прекалено сложна програма за мен, не мога да се оправям с такива работи. Добре, къде? Горната е една трета на картинката и разделяш на 3 части мисловно и слагаш... Хоризонталната част или вертикалната част? Хоризонтално разделяш на 3 и там ще има една мисловна линия в главата ти, окей? Добре. И тази линия я разделяш на 3 части и слагаш по една точка на двете места, където... Да, точно така. Махни си началото на линията, защото ще обърква. Сега, от лявата точка тръгваш съвсем малко към центъра. Това е дясната, бе. И към центъра на цялото изображение. Демек надолу към... Даже още е по-рязко надолу и някъде една трета от това, което ти нарисува. Стоп, не да половина на това, което нарисува току-що. Ще съм да измисля нещо. Ctrl-Z? Има ли шорткът? Не, пак на половина. Ти го да прави пак толкова дълго. Добре, перфектно. Така, сега
Същата линия повтаряш от другата и страна, само че на 1 мм разстояние и я свършваш на 2/3 от нея. Коя е стана дясно или отляво? От лявата и страна. Точно така, да. И сега свързваш горните части на линиите. И от долната част на къста линийка правиш под ъгъл, да знам, 120 градуса, 3 малки арки. Ма много малки. Това е арка. Това е арка. Това е арка, да. Ама така ли се сегна? Да, само че трябва да бъде на половина на това, което нарисува току-що. Не. Смисъл, точно това, което те прави, само че си го представи да е смалено 2 пъти по-малко и под 45 ъгъл, по-скоро към рамката. Добре, перфектно, идеално е. Леле, заспа. Заспа. Добре. Така, сега последната линейка, която върви към центъра, която се получи малко... Какво правиш? Цигара. Не. Така, последната линейка. линейка и продължаваш леко към центъра на... Да, стоп. И сега първата линия, която нарисува, я продължаваш... Правиш една голяма арка. Точно така, само че около 3 пъти по-малко. Добре, окей. Добре, стоп. Оп, перфектно. Точно това е. Така, сега, там където ти свършват тия двете неща, правиш по една линия вертикално надолу, като се раздалечават с една от друга линиите. Само, че... Чакай, една по една да ги направим. Не бързай. Първата трябва да бъде по-вертикална, по-надолу и трябва да бъде много дълга. Още. Стоп. Е толкова дълга. И сега другата е почти успоредна на нея, само че се разграничават съвсем леко. Твърде много се раздалечават. Добре, перфектно. Заспа. Стоп. Така, сега искаш да направиш огледало на това нещо от другата страна. Окей? Аз мисля, че се сещам кое е картинката. Наистина? Ами, според мен е това куче, което пуши от кръка си и казва Everything's fine. Не, изобщо не. Аз гледам като крак, който пуши цигара, човек. Вместо да предполагаш, другия път го нарисува и както аз рисувах да видим дали какво се случва в твоята глава. Да, верно. Да. От втората точка, която направиш съвсем в началото, искаш да направиш огледално на това нещо, същото. Ама огледално... Огледално. Да, перфектно. Много е голяма тая арка. Не, супер. Остави така. Идеално е, заспа. Сила хубост не става, приятел в нужда се познава. Не е луд, който яде баницата, а този, който му я дава. Няма нужда толкова в детайл да го правиш. Просто продължи тая голямата арка надолу. Не мога, нещо се обърка, нещо обърка се какво огледално и какво не огледално. Не мога да разбереш, от тук тръгва така и това трябва така. Да, не. Да, давай сега надолу.
Идеално. И сега А тук, другото тук защо съм толкова... Защо? няма Защо значение. тук има такова разстояние? Не е толкова важно. Перфектно. Перфектно. Добре. Така сега. От вътрешната страна, най-вътрешните линии, правиш завой от 90 градуса към центъра на изображението. Точно така. Стоп. И от другата страна така. И сега трябва да ги намалиш с по една трета. С по една трета, не до една Да. трета. Да. Добре, и сега от двете страни правиш по една арка, така че да има разстояние една трета от това, което стана. Да, само че арката трябва да е микроскопична. В смисъл, трябва да е почти хоризонтална линията, просто да прави лека арка. Тоест всякъде е завършена арка. Да съм... Точно така, да. Започва от хоризонтално и свършва хоризонтално. Да, само че трябва да е много по-сплескана надолу. В смисъл, трябва съвсем... Много по-сплескана. Да, съвсем малка арка. Все едно криво си го нарисувал. Така. Добре, да кажем, че това е. Окей. И сега правиш една обратна арка на тези двете, която ги свързва. Точно така. Перфектно. Сега... Не знам за какво говориш. Сега от върха на двете арки, които сложи, правиш по една линия към ъглите на изображението, дълга, не знам, да кажем 1 см. Това ли 1 см? Добре. И ги завършваш с една арка. Двете. Голяма арка. Не. Направо искаш да стане като окръжност. Само че да няма ъгъл между линиите. Точно така. Точно така. Добре. Добре. Не, бърка. Бърка. Това изглежда много добре, между другото. Но не е верният отговор, пропустявам се. Да, разбирам. Така. Сега искаш да вземеш черно, ти имаш черно си рисуваш, нали? Не, И да го запълниш това цялото кръгче с черно. Не. Добре, може и така. Не, по-добре с линейки да го запълниш. Гъсто. Не, окей, беше така, просто... Перфектно. Няма нужда да са успоредни. Направи малко и в обратната посока и от горната страна на кръга трябва да излизат малко линейките. Така. Да кажем. Добре, супер така. Не пипай повече, че се получи максимално добре. Така. Сега, външните линии, които са най-външните, ги продължаваш още малко в тяхната си посока. Стоп. Не, много продължи. Наполовина на това. Да. Другата по същия начин. И завиват долу, да станат едно успоредни на горните перпендикулярни, само че разширяване и се събират към центъра на изображението. Стоп. Добре. И сега правят ъгъл пак към долните ъгли на изображението, само че по 1 см всяко. Стоп.
И другата страна също стоп. Добре. Сега момент само да видя как ще стане. Какво пишеш? Не. Не. Добре. Така. Сега, както ги имаш тия малките, правиш успоредни на тях, с едно от тяхно продължение, да. Само, че трябва да са 2 пъти по-голямо разстоянието между външните и вътрешните линии. Да, перфектно. Така, сега тия двете, които ги нарисуват току-що, ги продължи още по толкова надолу, колкото са дълги в момента те. Добре, и ги направи да не са толкова успоредни накрая, ами ги раздалечи. Допълни ги още малко, като ги раздалечаваш. Така, перфектно. Супер. Така, и сега изтри горните им части, така че да започват под нивото на външните линии. Още по-ниско. Още. Стоп. И другата толкова. И сега ги съвържи тези външните с арки. Даже едно с прав ъгъл, който е заоблен. Само че в другата посока. В смисъл навътре... Не разбирам какво става там. Чак плаче. Евита си заплаче. Добре. Да, точно така. Бомба. И сега долните две линии ги свързваш с арка. Обратна арка. Добре, бива. Така, сега оставяш малки ръбчета от страни на арката и продължаваш вертикални линии надолу. Не, от вътрешната, в смисъл, почваш по-навътре. Така. Да. И от другата страна по същия начин. Стоп. Не е много дълго стана. Наполовина на това. Така. Стига толкова. Добре. Свързваш ги сега тия. Да. И в центъра слагаш една линия нагоре. Да, стоп. Не, много. Твърде много. Това нещо не прилича. Още, да, нещо такова. И сега долната арка, която е разполовена, всяка продължава надолу с по две линии. За така? Точно така, да. Ма трябва да са свързани горе с... Точно така, да. И от другата страна също. Добре. И сега на тия двете линии, някъде на 1 см под арката, от която започват, правиш по една арка, която да ги свързва. Не, 1 см. Да, точно така, много по-високо. Там, да. Добре, и от другата страна също. И... Това очевидно е някакъв типаж, който е с гръб към нас и е с някакви тениски шорти. Добре. Чай малко. I know. But I don't know. Чай малко, трябва помисля. No. Няма да можеш да познаеш само това. Трябва да го отсветим малко. Не, аз сега... ще знам. Може да не спам само помисля. Аз не знам всъщност.
Ще малко така ли? Май е така. Видеокадри, отрязваме тук, преливаме бавно. Отлична работа. Прав си, абсолютно. Създаваме бързо модел за играта. Започва да стават интересни нещата. Материали, текстури. Чакай да О, видя така ли? как да го споделя. Ето, можеш ли да отвориш стрима? Ма ти имаш само един екран, нали? Да. Той е широко, мога да си гледам неща едновременно. О, найс, да. Жълто не е синьо. Да, жълто е, не бях- защото... не бях То сигурен. може да е той оригиналния, нали, на Аржентина. Аз не знам там дали е 10-ти номер Меси. Ама той, защото е... Аз сещам ми снимка, тя е много такава, нали. Те има някакви такива снимки, където застават така точно към... Така що може май той всеки път се кара гол, просто го прави, не съм сигурен дали е така, но известно как е сниман така. Мисля, че се справи отлично. О, а ти някакво много далече и по някакъв много такъв специфичен начин подходиш. Обаче много ме на кефи в момента, в който почна да се усеща, че нали правиш тяло и така нататък. Обаче ти беше много специфичен за някакви работи и беше интересно защо реално примерно така. Имаше смисъл, защото както... Защото така си проличава, че е тениска, нали, а не е Точно някаква така, друга блуза да, или нещо подобно. Защото ако просто ме беше накарал да го нарисувам като тяло, ще да е просто човек с гръб, нали, никой Да. няма да стигнеш. А това са шортите, как е така, вмъкнати леко шортите и чорапите тук и тези неща. Ама мислех, че ще трябва да го отсветиме, за да разбереш кое е. Ело, че се сети предварително.